Комична ситуация с крадец на луканки в село Ново Паничарево край Бургас. Населеното място в последните месеци нашумя с наводненията след проливните дъждове. Този път обаче жители на селото станаха свидетели на необичайно наказание, изпълнено в центъра на населеното място. Крупни бизнесмени от село Ново Паничарево осъмнаха без домашните наденици, които само дни след приготвянето им оставили да съхнат по тасмата. Жителите на селото познавали Росен Евтимов и съдружникът му Георги Тодоров и не посягали към собствеността им. Но не и 18-годишният Иван Христов от ромската махала, който ловко прескочил оградата през нощта и отмъкнал мезето на бизнесмените. Новината се разчула и бизнесмените заловили крадеца. Вместо да му хвърлят здрав пердах или да сигнализират полицията, те решили комично да накажат 18-годишния крадец. Да се избере някакво наказание, нали? Да върне луканките, нещо, да има възмездие. И той се избра да обикаля с луканките на ушите. Излезе на селото с 2 луканки на ушите и почна да вика, че няма да краде луканки повече. Друго нищо не е правил. Сигнал в полицията постъпва не от обраните бизнесмени, а от ромската фамилия, които се разтревожили за крадеца Иван, който бил откаран с лек автомобил от бизнесмените. Иван трябвало публично да направи самопризнания и обикалял половин час в центъра на селото с луканки на ушите за смях на жителите му. Да, смешно е. За наказание, разбира се, че струмно е. Трябва да се показват такива хора, да се взема внимание с тези. Повече за комичната ситуация гледайте в сутрешния блок на TV7. Добро утро, България, утре сутрин.